Здравейте, аз съм Георги Шушков, кинооператор, сценарист и режисьор на игрални и анимационни филми. Аз съм Цветомир Крумов, компютърен аниматор, графичен дизайнер и илюстратор. С колегата правим анимационен филм. Надявам се продуктът, който сме приготвили, да ви хареса. Идеята на филмчето ни е бягство от реалността. Анимационното кино позволява на езика на наивизма да покаже много повече от скрития замисъл в филмовия разказ. Сюжетът е представяне на пъстротата на един вътрешен свят. Прави се паралел с сивата и мрачна обстановка, в която се намираме и се търси изход от тъгата и мрачния дим, който ни обгражда. Можем да направим паралел между COVID-19 и нашия филм. Както вируса съсипва света и погубва неговите обитатели, така и мракът убива всяка една цветна искра надежда и кара всеки да се чувства така, сякаш никога повече няма да могат да открият щастието. Силата на човек е в самия него, въпреки всички изпитания. Именно тази сила разбива сивотата и проправя път на дъгата, която носи щастие и надежда за един по-добър живот.